За трета поредна година граждански клуб Липа организира в Стара Загора детски спортни игри Старозагорски олимпийски надежди. Те ще се проведат на 11 май. Официалното откриване е в 11 часа в Общинската спортна зала Иван Вазов. Ще вземат участие около 500 деца от 19 спортни клуба в Стара Загора. Ще имаме прояви в закрития плувен басейн, където ще бъде позиционирани плуването от 9 часа сутринта, в залата по бадминтон в 9:30, в залата на ученическата спортна школа в 9-то основно училище от 10 часа там ще има срещи по баскетбол и на стадион Бероя под Козирката от 11 часа срещи тенис на маса. Искаме да поканиме всички граждани на Стара Загора да доведат децата си. Ще бъде така много интересна, много емоционална проява и основната ни цел е колкото се може повече млади хора да привлечем към спорта и токовиш сред тях се е оказал бъдещ олимпийски шампион или медалист. Никъде другаде в България не се правят детски олимпийски игри. Никога в един и същи час и в един и същи ден не се прави такова мероприятие. Ние сме единствените в България в момента. Тези игри дават възможност на тези спортисти, млади деца, които правят своя простополник в спорта и все още нямат състезание, да участват в това мероприятие, да бъдат забелязани от нашата общественост, от родителите си, които обикновено така ни радват с едно много сериозно посещение. Всички участници ще получат грамота и раница с подаръци и лакомства. Детските спортни игри Старозагорски олимпийски надежди се провеждат и в чест на майстора на спорта Димитър Чифудов, първият старозагорски олимпиец, участник в игрите в Мелбърн 1956 година. Игрите се осъществяват с подкрепата на Български олимпийски комитет и със съдействието на община Стара Загора. Председател на организационния комитет е световно известният български борец от близкото минало Александър Томов. В комитета са още Здравка Йорданова, Биньо Чифудов, Митко Митев, Румяна Петрова, Емилия Драгиева, Красимира Чахова, Слънчезар Цанков и Димчо Бонев. Всеки един от тях е спортист с много победи и медали от европейски и световни първенства и олимпиади. Членовете на организационния комитет и на граждански клуб Липа отправят покана към старозагорци да споделят празника в неделя като зрители на състезанията.